Това ли са най-добрите желирани бомбони? Бързам след работа да ви покажа, може би, най-вкусните желирани бомбони, които някога съм яла. По-вкусни са от Харибо, не знам дали са по-вкусни от тези, които нашумяха пилзарите, но са много добри. Тези нърдс, които тези се водят лимитирани някакви с грозде и ягода. Но това са уникални бомбони. Ето така изглеждат бомбонищата. Вкуса има сладко-кисел. Много обичам такива бомбони. Денислав каза, че е виждал такива в България. Заклевам се, бога ми, не съм виждала. Другите бомбони, които вчера намерихме, ако се спомняте преди бели. Имаше даже предизвикателство за хубави и гадни бомбони, които изглеждат по един същ начин. Теглиш си каквото ти се падне. Тук има един магазин, в който освен такива с s'mores, има супер много видове, но тези супер много ме привлякоха. И честно казано, според мен повече са ароматизирани, отколкото реално имат вкус на s'mores. Добри са. Не знам дали бих си купила пак, но определено ето тези. И всички други вкусове, които съм пробвала, уникални. Айде, на здраве!